Връзката между Старозагореца, Пламена и живеещият в чужби на Делянба стартирала през далечния септември на 2007 година от Сайт за запознанства. Още в първото си писмо 37 годишният тогава Заралия се представил като ученичката Пламена, която мечтая да стане музикантка и да концентрира по света. За съжаление, семейството й нямало възможност да заплати уроците и да подпомогне бъдещата и кариера. Разчувстването от разказите на интернет пепеляшката 43-годишен Делян започна да праща на посочена му банкова сметка регулярно средства, като сумите набъвали с напредването на епистолярните отношения. Истината лъснала чак през февруари март 2012 година, след като и последната преведена от чужбина сума в размер на 681 ,82 лева стотинки, уж за билет до Германия, потънала в сметка на името на майката на пламен. Веднага след превода, кореспонденцията между влюбените гълъбчета прекъснала рязко. Месеци по-късно Дилян решил да потърси по съдебен път парите си и подал жалба до Мевера и прокуратурата. Образувано било досъдебно производство за измама в особено големи размери, първоначално срещу неизвестен извършител. Разследващите стигнали до заралията, след като в ръцете им попаднал личният му лаптоп туши, в чието хардиск били намерени запазени фрагменти от водената преди това кореспонденция. Тогава била открита и единствената хартия на следа – плик с поздравителна картичка. В свое заседание от 9 марта състав на Сторозагорския окръжен съд е осъдил пламен А, представящ се за пламена на две години лишаване от свобода при 4 годишен отлагателен срок. Осъденият ще трябва да заплати сумата от 1024 лява за направените по делото разходи. Присъдата подлежи на обжаване пред апелативния съд в Пловдив.